Здравейте с пореден въпрос, който сте изпратили на нашата електронна поща. Алекс Ганев пише: в днешно време възможно ли е някой отбор да влезе във Формула 1 със собствен двигател? Точно в настоящия сезон или следващия сезон не, но по принцип от 2026 година това ще се случи. Примерно отбора на Ауди ще бъде със собствен двигател. Те купиха тима на Заубер, постепенно започва да го развива, да го изграждат и автомобила на Ауди, направен в Хинвил, ще бъде с задвижваща система на Ауди, така че те ще бъдат с собствен двигател, собствена задвижваща система. Сега имаше много спекулации за това, че евентуално Хонда биха могли да купят примерно отбора на Алфа Таури, да изградят отново един собствен отбор, но това са изключително големи инвестиции. Хонда в крайна сметка решиха да запазят участието си във формулата. Знаете, че бяха тръгнали да напускат напълно, но сега предпочетоха да продължат да работят, но вече с Астън Мартин в следващия етап от развитието на шампионата. Тъй че е напълно възможно да има още подобни участници. Преговорите на Порше, примерно с Ред Бул, с евентуални тяхна покупка на Алфа Таури или на Уилямс, ако нещо подобно се случи в близките месеци, бихме могли да видим и Порше, и то с различна задвижваща система от тази, която има при Ауди. Те работеха по две различни програми, независимо че са част от един и същи концерн. Така че да, това може да се случи, но сега самото влизане на нов отбор, на нов участник изобщо в Формула 1, знаете, че обект на изключително сложни преговори, големи спекулации. В предходния брой на списанието ни направихме един доста подробен материал, дълъг, с така потенциалните варианти за това кой отбор би могъл да се включи, какъв е проектът, примерно на Андрети или на Грег Полък и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.